Месеци по-късно най-накрая получих от Софийски район съд при временни мерки и видях детето с продължение на 4 месеца, със съжаление, само са по няколко часа. Въпреки, че беше събранено, майката присъстваше и почти всеки път викаше полиция без основателна причина и съвеждаше нови дела за защита от домашно насилие. Той като майката не изпълняваше адекватно решението, съдията препоръча да се започна процедура по принудително изпълнение при частен съдебен изпълнител. Когато обаче позвонихме на вратата с мобилна група от отдела за закрила на детето оборище и съдебния изпълнител Базински, тя повика полиция, подаде жалба срещу нас в 5-то районно управление и съведе 3-то дело, но 4-то дело за защита от домашно насилие срещу мен. 5-то районно тя се е почувствала тероризирана от нас. Значи, в България е достатъчно само едно чувство.